Вие на оператора така впечатлен от тебе, че... Да, за какво си донесла това? Ще я кажа барбекю, но това е някакво биримбао. Заповядай. Какво ще правиш това? Мата си им взе. Ани наген за ня се за тя ще свири. Ще свириш? Това е един от инструментите, от многото инструменти, на които тя свири. Окей. Окей? Окей. Ready? I'm ready, I'm born ready. Окей. Сарит, когда?